В управляващата коалиция мнението на Обединени патриоти за Истанбулската конвенция беше много важно. Иначе ГЕРБ бяха и са склонни тази конвенция да бъде ратифицирана, тъй като наистина има натиск отвън. Това заяви в студиото на денят започва с Георги Любенов, председателят на партия така Волен Сидоров. Той обобщи, че в Европарламента и в Европа като цяло има такива течения, които натискат да бъдат прияти еднополови бракове. Видяхме силни обществен отзвук, църката реагира. За първи път, така масово и силно, слава Богу. И по този начин, Герб, благодарих им публично, че те направиха този жест да, да отложат конвенцията, да се направи и обществен разговор. Но сам знаете, че това е временно отлагане. Сам знаете, че има нова офанзива. Може да се убедят. временно, но всичко е динамика. Виждате, че споровете, дискусията продължава, и тя е много раз, разгорещена и това е хубаво, това е добре, защото едно време. Аз някога сравнявам Европейския съюз с Съветския съюз. Само, че разликата е, че преди не можеше да се дискутира от директивите от Москва. Сега поне се дискутира и можем да, да имаме обществено мнение за и против. Това е хубаво. Така, че могат да се убедят и в някакъв момент да кажат, бе, наистина аргументите на тези противниците, на вашите, на патриотите, на другите, са верни. Според Сидеров, срещу насилието в българските закони има предвидени достатъчно мерки и нямаме нужда от още конвенции, които да се съсредоточават върху определен вид насилие.